Телевизия Европа, предаването е Свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Слушате ни и по радио Европа, новините сега. 105.6 за района на София. Между другото, научил съм го това представяне на изуст. И понякога, понеже като го говоря на изуст, ако изведнъж се промъкне мисъл в говоренето на изуст, такива грешки могат да се случват, така че предварително моля да бъда извинен, ако кажа някоя нелепост, което се надявам да не се случва често. Както и не се случва често да водим разговори по изключително необичайни по съдържанието си книги. А книгата на Николай Стариков, Ликвидирането на Русия, във всички случаи е, меко казано, необичайна. Защо е необичайна? Първо ще я покажа, за да я видите. Ще я покажа на тази камера, която може да ви даде най-ясна представа. Ето, ето сега. Кой помогна на червените да победят в гражданската война? Ликвидирането на Русия, Николай Стариков. Човек я вижда, да речем, тази книга и е добре образован. Чела е по темата Болшевишка революция, а особено след като се разпадна Съветския съюз, вече няма никакви табута. Всеки може да си говори каквото си иска. И са се появили много книги, които утвърждават, че германския генерален щаб, става дума за генералния щаб на Кайзерова Германия, още Германия и империя, разработва гениален проект за сключване на сепаративен мир с Русия, което да позволи на Германия да си отдъхне на руския фронт, да прехвърли войски и да спечели позиции на западния фронт, там, което е с западните съюзници. Такива, с Антантата. Обаче, нали, казваш си, какво ли ми казва сега тази книга на Стариков, че Германия, това съм го чел вече в Купената революция или Платената революция, се казваше книгата за германския генерален щаб и ролята на Парвус. Взима книгата, някой, който се престрашава, си я купува и, о, изненада, не била Германия, а кой? Сега преводача на книгата, Ива Николова, журналист, ще си говорим за тази нова сензация. Кой, ако не Германия и защо не Германия? Очуди ли се, първо, добре дошли? Добър ден, добър ден. И на теб и на зрители. Да, кажи ми сега, ти като превеждаше книгата, стресна ли се от това, което съобщава Стариков? Изключително интересна трактовка, непозната. Абсолютно непозната трактовка, доказана от него чрез факти, които той излага. Ако са верни правилно подредени. Точно така, защото историята, знаем какви качества имам. Едно леко разместване на фактите, получаваш друг контекст. Той, самия Стариков, е автор на доста книги, той и в Русия се смята за много скандален автор. Това щях да кажа. Скандален автор, който в тази книга, да не държи под напрежение публиката, тя трепетно очаква да разбере кой. Само че не е този кой, който е нашия кой, защото няма как да е кой, а този кой в руския болшевишки вариант са до тогавашните, дори актуални съюзници на Руската империя. В лицето особено на Великобритания. Великобритания, най-вече. Най-вече Великобритания. Тезата на Стариков е, че Великобритания предприема всички възможни ходове, за да ликвидира двете си конкурентни, най-големите си конкурентни империи след Първата световна война в лицето на Русия и в лицето на Германия. Като опитите и да настрои Германия срещу Русия също са доста успешни и че Ленин, така прочутата, как да кажа, легенда, че той е германски шпионин, всъщност е английски шпионин.
А е това, което Германия има като роля в тази ситуация, неговото пристигане в блиндирания, блокирания вагон, тя просто го пропуска да премине през територията, този вагон. Но и да се озове в Русия. Но тя знае кой пътува. Тя знае много добре кой пътува вътре. А Великобритания урежда преминаването на този вагон. Той задава едни въпроси. Как така пристига някакъв човек? Как така тези гултаци, болшевиките, без опит, без военна мощ, без подкрепа от никого, успяват да надвият една от най-добрите армии, където белогвардейците, белите генерали, белите военни, които са изключително добри стратези, тактици, бойци. Една армия, която дори няма навици да води войни. Най-трагично от тази книга ми се стори, аз и сега като го разказвам, настръхвам, частта, в която той разказва за унищожаването на руския флот. Унищожен от самата Русия. По заповед на именно на Ленин. Всъщност на Троцки от името на Ленин. На Троцки от името на Ленин. Троцки обаче, според Стариков, в мига, в който Ленин тръгва в този блиндиран вагон, Троцки тръгва от Америка за Русия. А винаги съм подозирал, че не си никакъв хуманист. Не съм хуманист. Как може да ти е мъчно за руския флот, когато тук има много по-трагична история с царското семейство? О, чакай, ще стигнем до там. Там, тук има много трагична история с всички белогвардейци и техните семейства. Запада не им помага. Да, вярно. Да. Запада не им помага. Жертвите са страшни. Може би ще бъдат изключително изненадани читателите на тази книга, че само ме поправи, ако греша, първия концлагер всъщност е напълнен от литовците ли беше? Да. С белогвардейци и с техните семейства. Да. И не ги допускат в Полша. Не ги избиват ги буквално, когато те тръгват да минават границите. Те започват да стрелят в тях. Според Стариков и неговата теория, за да ликвидираш Русия, мощната империя Русия, трябва да ликвидираш царското семейство. Да. И трябва да ликвидираш, да ги ликвидираш така, до девето коляно буквално, че да няма наследник. Че да няма реален, доказан наследник на престола. Точно в този ред, и той го доказва. Да. Се е избит от цялата фамилия. Това е много интересно. Той това наистина по реда на близост до, до престола. Унаследяването на престола. Да. То става поточно ли? Аз подозирам Стариков в нещо. И той е като внушение. Аз подозирам, че той е сталинист. Е, чакай сега. Защо ми взимаш? Абсолютно. Това между значи другото... ти си го забелязал. Ама не само съм го забелязал, даже виж сега, за да... Ето виж темата, по която не след това ще говоря. Добре. В следващия половин час, кой търси индулгенции за сметка на СССР? Защото тая книга по някакъв много особен начин, именно през сталинизъм, предполагаемо Стариков, извратено, но така или иначе реабилитира по особен начин болшевиките, сталинските болшевики. Сталинските. Сталинските. Не тези, болшевики, които са извършили революцията, да, и да, които са избили, да, Романови, цялата фамилия, да, потопили руския флот и обезкървили армията. Да. А тук да открехнем, защото като им казваме на нашите зрители и слушатели Стариков и че пише много книги, предстои нова книга, да, която също трябва да преведеш. Фалшификаторите на историята, аз съм я прочела. За Втората световна война. Да, кой накара, тя се заглавието, кой накара Хитлер да нападне Сталин? Точно така. Да. Но тук аз да ти кажа откъде излизам с това заключение. За края Сталин. На книга, да, да. Че в него дребе сталинист. Да. Накрая на книгата има много интересно
така, кратки биографични справки, кой как загива от хората, които са извършили посегателствата върху Руската империя, върху руския флот, върху руските, руската армия, върху руското белогвардейство. Кой? Всички те са загинали по време на репресиите. Да. И едва ли не Сталин се явява отмъстител. Така, такова е внушение. Внушението е такова. Периода, между другото, най-често споменаваната година, 38-ма. 38-ма година не е споменаваната. Точно така. Но има наистина за белите генерали, които с последни сили буквално се опитват да спасат. Обаче тук нека да хвърлим една друга нишка, защото това подозрение, че е сталинист, ще се окаже непълно. Защото логично ли е човек да е сталинист, когато няма Съветски съюз, няма Болшевишка партия, няма КПСС, няма нищо. Има обаче какво? Има Руска федерация, има Путин. Всъщност Стариков, чрез това, което очевидно е общото ни подозрение, а щом е така, има много резон в него, чрез този подсказан сталинизъм, заради това, че Сталин един вид отмъщава на ликвидаторите на Русия, Русия, на руската армия, руския флот и така нататък, ми той хвърля мост към Путин. Путин иска да направи Русия не по подобие възпроизвеждаща спомена за Съветския съюз, а нещо, което много повече се доближава до християнско-консервативния образ на Руската империя. Той не случайно и залага на християнството като... Путин. Путин, да. Залага на християнството като форма на въздействие. Не случайно ние преживяхме тук този трус с посещението на руския патриарх. Да, не са случайни. Руският патриарх не е просто духовно лице в Русия. Това е политическа фигура. Естествено. Така че тия неща, които тук се размениха, са съвсем... Аз даже се шегувам, че той е Путин в расо просто. Така че, да, има такова не. Мощта на Русия. Той възвръща мощта на Русия. В друг образ. В друг образ. Вече да. Не е царска, не е тоталитарна и авторитарна, но не е тоталитарна. Да. При което обаче, един такъв въпрос. Тази книга как би била прочетена и разбрана от социалисти в България, според тебе? Негативно. И като го дали казвам... Дали негативно? Само ще те помоля да не ми казваш откъде знаеш, защото не искам да кажа. Но аз имам абсолютен, как да кажа, факт, че те не харесват тази книга. Не я харесват заради отношението на Стариков към болшевиките и Ленин. Той има изключително негативен образ, рисува тук, на Троцки и на Ленин. Е, да. Изключително негативен образ, като ги, разбира се, цялата вина обаче за това да успее този замисъл, Стариков хвърля на Керенски. Да, също много, много ключов образ, който по обясними причини през времето, когато ние сме учили, не е бил разработван образа на Керенски. Той стои някак така, информативно. Периферен епизод от историята. Да. А всъщност от тази книга той е нещо като първофактор за редица процеси на разпад. Именно и за успеха на това начинание, ако това наистина е някакъв замисъл. Защото наистина, как може да се представи човек една империя, която в никакъв случай... руския менталитет, руската психология предполага силна ръка. Затова аз се отнасям с... смятам, че е глупаво някой да се опитва да вменява на Путин сатрапска същност. Не! Руснаците харесват такъв тип управление. Те искат така да бъдат управлявани. Тя няма защо да му бъде натрапвана. Това той не... си я носи. Той за това е подходящ за тях. Те затова го харесват, както и заради редица действия. Една такава силна, там силна ръка. Те харесват това. Те затова срамуваха от Елцин, между другото, безкрайно.
Само вметното изречение, без да се отплесвам особено. Познавах Пряхин, един от близките съветници на Горбачов. Аз съм преводачка даже на негова книга, която е излизала в България. И те бяха опоненти на Елцин. На Путин, те са опоненти на Путин. Но когато... И аз казвам, добре, но вие някакси стоите в страни и не сте опозиционни. Той казва, знаеш ли, след Елцин, ние поне престанахме да се срамуваме, че сме Русия и руснаци. Това бяха думите. На човек, който не одобрява. На руснак, който не одобрява политиката на Путин. Начина, по който прокарва своята политика. Книгата е много сложна, обаче. Сега, освен ако не я осложняваме допълнително. Не, тя се нуждае от... Тя е сложна, защото се изисква един анализ. Това внушение, че всъщност Англия, Великобритания е в основата на голямата интрига. Виж какво съвпадение във времето. Точно в момент, когато са в най-ниска точка, практически дори не леден мир, а вледенени изобщо отношения Великобритания и Руската федерация, излиза една книга, която ти казва всъщност това е тази Великобритания, която предишни поколения нейни политици са направили голямата беля. Едновременно компрометират Великобритания като фактор, който не е бил добронамерен съюзник на Руската федерация и разбира се пореден удар върху болшевиките, каквито удари режима на Путин нанася на болшевиките. В същото време опит да бъде реабилитирана Германия. Да. Коя Германия? Тази Германия, която днес е особен приятел на Русия. Тази Германия, чийто канцлер Шрьодер е на хранилка на Газпром. Тази Германия, която тепърва ще бъде атрибут на Путин за правене на политики в Европа и в света. Не случайно е подписан Северен поток 2. Така. Въпреки санкции. Така, че има друг геополитически пласт, който вече надхвърля сталинските подозрения и отива директно при опит на путинския режим да пренапише идеологически, да пренапише историята. Жоро, знаеш, аз също долавям. Да, в подкрепа на това, което казваш. Аз също долавям едно доста положително отношение към Путин. То не е в прав текст. Не, той не е споменат, няма го тук. Има го. Има го, греша, във втората книга го има. Ама само подхвърлено. Само да. Подхвърлено. И затова сега прехвърляме върху тая. Разбираш ли това? Искаш да кажеш, че книгата, която още не е издадена, ти я имаш. Фалшификаторите на историята? Имаш не, има. Аз съм превела. Не, това не бе, всеки говориме момент, че... за Германия. Не, другата още не. Другата още не. Обаче, наистина той казва, че Великобритания, ма като пък да, се обърнем, да. То наистина, Испания оставаме на страни, ма една империя остава на... Да. Островната империя остава. Великобритания, Германия, Германската империя се разпада, Руската империя се разпада, да. Затъват в тежки вътрешни войни, граждански, и всъщност силата остава в Великобритания. Може би има такъв втори прочит. Интересен прочит е това, че ето в момента, в един такъв актуален момент, ето и този тип прочит на историята. Но ти пък ме подсещаш ето за това, което исторически не се бях замислял. Първата световна война се разглежда като войната, трансформирала държавните устройства като модели от монархии в републики. Да. Разпада се Австро-Унгария, разпада се Германската империя, разпада се Руската империя. Единствената, която остава и не просто остава, а укрепва, е Британската. Близко е до ума тя да има интерес. Защото ако това е естествен процес на разпад, не предизвикан от някаква замисъл, би трябвало и при нея да се случат тия неща. Вярно, тя е островна държава. Да, тя е откъсната. Тя винаги е била различна от Европа. И сама се различава. И Брекзита е още едно доказателство за това. И ако тя
би била лоялен съюзник на Руската империя и би останала Руска империя, това в един момент, дългосрочен исторически перспективен момент, те щяха да бъдат основни противници, конкуренти и врагове. Руска империя и Британска империя. Мисля, че е в тази книга. Руската империя се ликвидира и няма конкурент. Няма кой да приюти царицата майка. Няма кой да я приюти. Да. Приютяват я едва в Англия, приютяват, а това са сродни фамилии, те са всички да. Фамилии, кралски, царски, те са обвързани помежду си. Нека не забравяме, това е император в това време. Да. А само едно изречение. Не, той като се събуди и почва да ръкопляска. Добре, едно изречение да кажа само. Че днес на най-висок поставената кралска фамилия в света можем да видим бижутата на руското царско семейство. Ако бяхме от руското царско семейство, щяхме да си имаме бижута, това е което аз правя като... Не, щеше да ги има Англия. Да. С Ива Николова разговаряме, Сашо е буден, сега новини.